Не ми вярва, че сме на тук. Нищо, ще повърви малко и ще разбере, че сме в правилната посока. Значи не отиваме в абатство. Отиваме в Номаделфия, която е на 2 км от нас пеша. И вървим през полета и горички да стигнем до Номаделфия. Да, бе, виж, всички имаме, няма земя, където да седя такава човек. Всичко обработено. Тук е много плодородно. Слънце, вода, влага, морето е близко, какво искаш, защото там трябва. Ето тук отиваме. Дон Дено. Да. Това е сиропиталището. Да, ето там. Сиропиталището не работи, защото е късния след обед. Ние много късно дойдохме, но нищо по него. Видяхме, голямо е. Това е едно от най-големите сиропиталища в цяла Италия. Номаделфия. Ето, дечицата си играят в един балон футбол. Всъщност това не е само тази сграда сиропиталището, което ви показах. Това е цял комплекс като селце. Дори мисля, че е имало някакво кръщене тук, защото е пълно с хора, с костюми, с рокли и малки дечица. Но не знам дали знаете, в Италия децата не се снимат. Сега ще ви снимам отдалеч. Ето тук има хора, но няма да ги снимам кой знае колко, защото не е приятно. Тази католическа общност на Номаделфия е създадена от Дон Зено и в помощ на изоставените дечица, като главният спонсор на всичко това нещо е госпожа Пирели, съпругата на магната Пирели, който произвежда гуми. Старата сграда се намира точно срещу нас. В смисъл в гората срещу нас. Веднъж ходихме да я търсим преди 3-4 години и ако намеря кадри как обикаляме гората и намираме старите останки и цялата история, която разказва Ани за Номаделфия, която аз не мога да ви преразкажа сега. Най-вероятно това е училището в Номаделфия. Съгущите, където карат децата на училище. Видя, тук има някакво язовирче. Или просто вирче, не знам. Казаха, че ще се давя. Да, ето го. Да съм хванала паламут за вечеря. Хубаво е. Добре, отиваме си по пътя. Имат си кончета.
е цялото стопанство на Номаделфия. Разходихме се до Номаделфия. От нас до Номаделфия са 2 км пеша и 2 навръщане, общо 4 км. Да не хващам Алекс, че тя не иска. Сега сме си на двора, а музикалното озвучаване от съседа ни Даниеле, който пее много добре Азис. За сега чао! Ако запее случайно Азис, ще се включа пак, а следващия влог не знам откъде ще бъде.